Добър вечер, уважаеми зрители на Диема Спорт от Варна. Морската ни столица разполага с вековна история. Тази история събира и добри, и хубави моменти, исторически моменти, които са давали много на редица историци, които да описват всичко това, което се случва във Варна векове назад. В някои случаи обаче морето се разцепва на две. Понякога и обикновено морето е синьо. Тук обаче във Варна той и с зелен оттенък. Черно море срещу Спартак Варна за 95-ти път в историята на съперничеството между сини и зелени. Днес сините от Спартак Варна са домакини, като за първи път от доста време насам двата отбора са много близо един до друг в своето подреждане в таблицата. Честит празник, честита независимост и с този прекрасен трибагреник в тази част на стадиона, където са разположени най-темпераментните фенове на Спартак Варна, е редно да започнем тук от морската ни столица. Спартак Варна срещу Черно море е двубой и съперничество като цяло с огромна история, с поделено надмощие назад в годините, но сега всичко отива в заден план, защото в едно такова съперничество може би историята остава на заден план. Няма фаворит, няма отбор, който да бъде аутсайдер. На терена започват следните 22-ма, които могат да променят историята. Мартин Величков застава на вратата за Спартак. Франьо Пърце, Ангел Грънчов и Матео Петрашилов са тримата в отбрана. Радослав Димитров, Йоан Бълренски, Филип Лесняк и Виктор Митев в халфовата линия. Антонио Вутов, Кристиян Илич и Ахмет Ахмедов пък ще отговарят за атаката на Спартак Варна в днешния двубой, поне от първата минута. Много опит на ниво футболни сблъсъци с възможно най-голям заряд виждаме в състава на Спартак. В Черно море обаче нещата стоят по същия и можем да кажем доста по-сериозен начин, защото Пламен Илиев е на вратата за моряците. Виктор Попов, Живко Атанасов, Владко Дробаров и Дани Мартин са четиримата в отбрана. Даниел Димов, Васил Панайотов, Мазир Суа, Дуду, Исмаил Иса и Едгар Пашеко са останалите футболисти в зелено-бяло, които започват от първата минута, получили доверието на Илиян Илиев, който застава в центъра на един огромен транспарант, който е издигнат от феновете на зелените моряци, тъй като в днешната среща и двата отбора са от морската ни столица. Георги Кабаков, главен съдия на днешната среща, Мартин Маргаритов, Диан Вълков и Владимир Вълков са негови асистенти. Четвърти съдия е Владимир Вълков, както стана въпрос. Драгомир Драганов и Красин Георгиев отговарят за ВАР, а съдийски наблюдател е Георги Нарлев, който през 2001 година пък имаше своя шанс да ръководи варненското дерби. Тогава завършило при резултат 0-0. Именно равенството е най-често срещаното като резултат в съперничеството във всички турнири, тъй като и двата отбора са се изправили както в първенство, така и в турнирите за различни купи назад в годините. 32 пъти срещата е завършила без победител, по 31 победи за Черно море и Спартак Варна при голова разлика 110-112 в полза на зелено-белите. Така че за тези 94 мача наистина можем да кажем, че абсолютно поравно двата отбора са изпитвали и радостта от победата, а пък ние ще изпитаме удоволствието от атмосферата, а не от началото на този двубой, тъй като димните завеси наистина са доста сериозни и бавят началото на този двубой. Нещо, което можеше да се очаква, така че Георги Кабаков ще спази абсолютно всички изисквания, за да може всички камери да разполагат с достатъчно добра видимост. Знаете добре от последно време какви са и наредбите. Имахме възможност и вчера да видим как трябва да се изчака, когато системата ВАР не може да сработи по максимално добър начин. Но тази атмосфера подобава на град като Варна, подобава и на тези два отбора, особено в сегашното им състояние.
Грижи се и четвърти съдия Владимир Вълков за всичко, което трябва да бъде подредено, достатъчно добре организирано, за да може както Кириакос Георгио, така и Илиян Илиев също да имат своята възможно най-добра видимост за началото на тази среща. И докато гръцкият наставник на Спартак прави своя дебют в това съперничество, Илиян Илиев има доста история и като футболист, и като треньор, когато се справя срещу Спартак Варна. За пети път Черно море под ръководството на Илиян Илиев излиза срещу Спартак в елита. Илиян Илиев има смесени емоции пък като футболист. Феновете на Черно море си спомнят една пропусната дуспа от Илиян Илиев в началото на новия век. Така че вярвам за всеки един човек, който присъства на стадион Спартак. Тази среща е изключително емоционална, без значение дали си треньор, футболист, фен или просто служител. Георги Кабаков подсказа, че нещата са достатъчно добре организирани тази среща да започне. А Антонио Вутов е готов да даде начало на двубоя. Ето го и него. Спартак Варна срещу Черно море. Варненското дерби между два отбора, които се намират в добро състояние в началото на първенството. Два отбора, които са готови да ни покажат как този град живее за футбола и как заслужава да има два отбора в елита. И може би очаквано още в 18-та секунда двама футболисти са на тревата. Даниел Димов се разправя с Йоан Баурински и капитана на Черно море получава първия жълт картон в матча. Не бяха изминали 30 секунди преди да видим първото официално предупреждение след ето това единоборство между Едгар Пашеко и Радослав Димитров. След това Даниел Димов си размени някакви приказки с Бауренски. Сега двамата уточниха, разбира се, всички проблеми, които имат, поне на този етап, един с друг. По 15 точки за Спартак и Черно море след 8 по-точно изиграни кръга. Наистина отдавна Варна не помни толкова предно класиране и за двата си отбора, тъй като при предишното участие на Соколите те бяха в далеч по-незавидна позиция в течение на целия сезон. Сега обаче това не е така. Спартак даде ясна заявка, че разполага с сериозни амбиции, сериозно качество и въпреки напускането на Александър Томаш и неговия екип, този отбор има достатъчно добрите изпълнители да се противопостави на водещите отбори в ФБ Лига. Мартин Величков. Постепенно изнасяне на топката. Явно все още стила на Александър Томаш се изповядва от играчите в синя. Тук не успя Радослав Димитров да намери адекватното продължение на атаката на гостите. Опитва се младия наставник на домакините да разполага с максимално голям опит, на който може да разчита в стартовите 11. Ето го и втория жълт картон, който идва около 2 минути след първия, в третата минута. Той е за Йоан Бауренски, така че двамата замесени в кратката разправия от преди малко, и Бауренски, и Даниел Димов с жълти картони. Едва ли някой се изненадва, че Даниел Димов получава жълт картон? Да, доста рано в течение на двубоя, но все пак от тук нататък капитана на Черно море трябва да бъде много по-внимателен и да не се подлага на провокации. Същото важи и за Йоан Бауренски. А те са на такива позиции, че ще им се наложи да извършват не едно и две нарушения от тук до края на матча. В това може да сте сигурни. Дълга топка от Пламен Илиев към Исмаил Иса. Бауренски пресича подаването, насочено за Мазир Сула. Много хора на терена има, които са участвали в всякакви вид дербита, дали столични, дали пловдивски.
така че те знаят какво е да си част от двубой с изключително голям заряд. От Черно море можем да открием, разбира се, Даниел Димов, Васил Панайотов, Пламен Илиев. Исмаил Иса също в един момент бе част от Левски, но с доста по-периферна роля, когато бе доста по-млад. Същото важи и за Йоан Бауренски, който пък бе на футболист на ЦСКА. Но Ахмед Ахмедов пък знае какво е да вкарва важни голове в своята кариера с екипа на червените срещу Базел, шампионски гол в чужбина. Въобще това са футболисти, които могат да изнесат един такъв двубой и да зарадват своите привърженици. Не трябва да забравяме Антонио Вутов, който пък е участник в софийското вечно дерби, в пловдивското дерби между Ботев и Локомотив с екипа на канарчетата и сега взима участие в дербито на морската ни столица. Така че Антонио Вутов се превръща в един от малкото футболисти с подобен актив в своята визитка. Още веднъж Спартак се опитва да изнасят с много докосвания удар на Мазир Сула. Тук обаче това е Дуспа. Георги Кабаков показва бялата точка след тази глупост, която направиха футболистите на Соколите и нарушението срещу Исмаил Иса. Изключително разконцентрирано, може би и прегорели футболистите на Кирякос Георгио. Амбицирани да изнасят по този начин топката. Ето тук изключително грубо грешно подаване, слабо подаване към Йоан Бауренски. И тук вече става интересно дали Бауренски няма да получи още един жълт картон, защото това негово влизане в краката на Исмаил Иса бе доста опасно. Разбира се, оставаме все още в изчаквателна позиция. Дали Бауренски първо не играе с топката? Това ще каже Драгомир Драганов, заедно с Красен Георгиев, които преразглеждат ситуацията. По-скоро обаче, поне според мен, от видяното тук, Георги Кабаков ще потвърди своето решение. Дуспа за Черно море в 6-та минута, след изключително груба грешка в изнасянето на топката от страна на Спартак. Васил Панайотов си взе топката. Това не винаги означава, че той ще е изпълнителя на наказателния удар. Франьо Пърце се опита да подаде към Йоан Бауренски. Дуспата изглежда потвърдена. Мазир Сула получи топката от Васил Панайотов, така че офанзивният полузащитник на Черно море може да стане един от вече не чак толкова малкото чужденци с попадение във варненското дерби. Ние обаче сме в изчакване, защото нищо не е сигурно. Мартин Величков показа, че Дуспаджия в изминалите двубой и с екипа на Етър, и с този на Спартак Варна. Трябваше да чакаме само около 6 минути, за да станем свидетели на толкова любопитен епизод от двубоя, в който Черно море може да открие резултата. Мазир Сула срещу Мартин Величков. Много стриктен е Георги Кабаков. Знаете добре, тази Дуспа може да бъде пребита, ако има нарушение на правилата. Мазир Сула е готов вече да изпълни наказателния удар. Удар на Сула! 1-0 за Черно море. Мартин Величков направи всичко, за да стигне до топката. Това обаче нямаше как да спре силния и много точен удар на Мазир Сула. 1-0 в 8-та минута ще бъде записано това попадение, а препълнения сектор за гости буквално е подпален от емоция. Много силен, много точен удар на Мазир Сула. Мартин Величков хвана ъгъла, но просто не бе в състояние да отрази Дуспата на Мазир Сула. Ранен гол. Това може да бъде само добър
знаменател за това, което ни очаква в днешния ден. Още един шут в очертанията на вратата на Мартин Величков и спокойно можем да кажем, Черноморе влезе по-силно, по-адекватно в този двубой и Черноморе заслужено води. Много по-агресивно, чисто футболно по-агресивно Черноморе подходи и това като че ли смути играчите в синьо-бяло. Първия чужденец, който е голмайстор в дербито на Варна на ниво А група, е Владимир Герасимов, който се разписва през 2002 година. И той вкарва за Черноморе за победата с 2-1. И то на стадион Спартак. Така че вече и Назир Сула влиза в тази графа на чужденци, които са вкарали гол в този двубой. Казах ви вече, 110 на 113 вече е головата разлика в съперничеството между Спартак Варна и Черноморе. Тази дуспа обаче, която спартакли допуснаха да бъде направена, дойде от изключително наглед лесна ситуация. Просто топката трябваше да бъде изнесена по малко по-категоричен, малко по-качествен начин. Отново Черноморе е в атака. Личи си, че са изнервени играчите на Кирякос Георгио. Опитва се Виктор Митев като капитан, като човек с опит. Участвал и в дербито преди 2 сезона, когато Спартак отново бе в елита. Тогава 0-0 в единия матч. Победа за Черноморе натича с 3-2. Много емоционален и тогава двубой. Но сега отбора на Илиян Илиев даде заявка, че тук може да направи още един успешен двубой срещу своя голям съперник. Удар на Владко Друбаров, който обаче се оказа неточен. Но още един показател чисто статистически, че моряците просто са по-амбицирани и по-нахъсани в началото на този двубой. Няма как да няма притеснение в домакините, но Черноморе диктува този двубой. Васил Панайотов с подаване към Дуду, пресечено обаче от Кристиян Илич, който се бе върнал доста назад. Още един жълт картон ще видим, той е за Виктор Попов. Не, за Дуду, моля да ми извините. Засили се към Виктор Попов, първоначално Георги Кабаков, и двамата участваха в тази ситуация, но все пак нарушението бе на бразилския офанзивен футболист на Черноморе. Дълго подаване за Ахмет Ахмедов. Нормално е да се очаква много от него, както и от Антонио Вутов. Спокойно можем да кажем, двамата най-добри футболисти на Спартак от началото на сезона. Футболисти, които имаха изключително сериозна роля в отбелязването на почти всички попадения. Дело на Соколите. 6 гола в 8 мача за Ахмет Ахмедов. Антонио Вутов пък се разписа на 3 пъти. Има и една асистенция. Дуду опита се технично да играе 1-1. Матея Петрешило с добро заставане не успя да се справи с тази ситуация. Атаката обаче на Соколите не се получи. Само тъч за синьо-белите.
от главата на Виктор Попов. Още един тъч за Спартак Варна. Малко по-напред по атаката. Отново на лявото крило. Но има нужда, определено отбора на Спартак, да задържи малко повече топката, да усетят атмосферата на този двой и, разбира се, постепенно да започне едно трупане на самочувствие, което да убие този ентусиазъм и този подем, който има в играта на Черно море. С тези подавания обаче няма как да се получи. Йоан Бауренски търсеше Франио Пърце. Далеч от топката остана защитника на Соколите. И отново прекалено лесно дадено владение на топката, след като Харватина просто се оказа неподготвен за този пас от страна на Бауренски. Още един шанс за Черно море. Топката да бъде центрирана. Виктор Попов. Подаване в наказателното поле. Мартин Величков даде ясен знак, че той излиза да улови топката. След което я остави в краката на Ангел Грънчов. Виктор Митев с пространство да тръгне по лявото крило. Доста по-често Соколите атакуват именно в тази зона. Сега Радослав Димитров успя да овладее и пак центриране, където Владко Дробаров е застанал на много точно място, за да изчисти топката и слага край на, може би, една от първите опасни атаки на Спартак от началото на двубоя, в която Соколите стигнаха до центриране и топка в зоната около Пламен Илиев, който до този момент не съм много сигурен дали въобще е играл с топката от началото на двубоя. Още едно много колебливо връщане. Тук добре, че с тяло Ангел Грънчов блокира Исмаил Иса, за да не може да стигне до слабото подаване на Матео Петрашило. Въобще централните защитници на Спартак започват много колебливо, да го кажем така, тази среща. Антонио Вутов ще достигне първи до топката. Опита Живко Атанасов да го събори. Сега Ахмет Ахмедов с голям шанс да изравни удар към вратата в страни обаче. Ще има ли корнер тук? Не. Аут отсъден. Първи голям пропуски за Спартак днес. Отлично подаване на Антонио Вутов, който успя да запази равновесие. Нямаше засада на Ахмет Ахмедов, който въпреки че бе притиснат от двама футболисти, Владко Дробаров и Виктор Попов, намери начин да отправи удар с левия крак, просто не оцели очертанията на вратата на Пламен Илиев. Хубаво е, че първоначалните очаквания за по-здраво дерби, по-затворено дерби, в което отборите ще изчакват грешка на противника, от една страна хем не се получава, но пък от друга Спартак Варна допусна първи грешка и от това се възползва Черно море. Този ранен гол, който бе вкаран във вратата на Мартин Величков, даде тон срещата да бъде изключително динамична и изпълнена с подобни влизания. Още едно нарушение. Георги Кабаков веднага го маркира. Дали ще има картон тук, е интересно. Да, официално предупреждение за Виктор Попов. До тук 3 жълти картона за 18 минути за футболисти на моряците. В зелено Даниел Димов, Дуду и Виктор Попов. Йоан Бауренски пък също с официално предупреждение. 4 жълти картона само за 19 минути игра, за да сме максимално точни. Без допуснат гол от Черно море в предишните 3 двубоя срещу Спартак Варна. Споменах ви вече за срещата тук, която завърши 0-0. Трудно обаче можем да правим съпоставка назад в годините, защото
както стана въпрос. Сега Спартак е много по-различен отбор. В последните няколко години просто Соколите бяха с по-периферна роля, когато играят в елита. Сега спокойно могат да бъдат определени като един от силните отбори. Заради тази селекция, която бе направена още по времето на Александър Томаш, който поет има след влизането в елита. Бързо обаче намери пътя за София, където го чакаше ЦСКА. Динамичното начало на двубоя просто не даде време да маркираме отсъствието на Цветомир Панов, на Уеслен и на Калкан за отбора на моряците. Сега Васил Панайотов отново опитва нещо изненадващо. На време Филип Лесняк успя да скъси разстоянието и да затрудни втория капитан на Черно море с отправянето на удар. А Спартак отново тръгва да разиграва с подавания между Мартин Величков и защитниците пред него. Но още веднъж виждаме колко рисковано може да бъде това. Живко Атанасов с подаване за Дани Мартин. Това пък просто изчисти по-скоро на високо. Но все пак тъча е в полза на Черно море. Вутов. С немалка част от футболистите в зелено-бяло. Антонио Вутов е играл тук обаче. Изключителен шпагат на Виктор Митев. Дуду можеше да влезе в наказателното поле, ако бе стигнал до топката и оттам щеше да има сериозни проблеми за Мартин Величков. Това обаче не се случи. Радослав Димитров поема към Ахмет Ахмедов. Много по-офанзивен играч е Радослав Димитров. И това може би е накарало Кирякос Георгио да му гласува доверие. Опитен футболист. Ахмет Ахмедов с топка в наказателното поле. Пада футболист в синьо-бяло. Няма сигнал от Георги Кабаков. Получи си сериозно разбъркване. Не успя да засече топката нито един играч от състава на домакините по посока вратата на Пламен Илиев. Кристиан Илич мисля, че бе човека, който можеше да отиграе положението още по-добре и да създаде проблеми за вратаря на гостите. Спартак Варна показа, че може да играе успешно в предни позиции. Видяхме един сериозен пропуск на Ахмет Ахмедов тук отново на защитата на Черно море. Имаше проблеми, така че не можем да кажем, че този отбор е приел ролята си да бъде аутсайдер. И сме далеч от развитието на тази среща. Радослав Димитров, много хубав финт. Удар на Радослав Димитров над вратата. Още едно изпълнение по посока Пламен Илиев. И тук обаче вратаря на зелено-белите просто не е принуден да се намесва и да прави спасяване. Още веднъж хубавото влизане към вратата. Ключовия шпагат на Виктор Попов, който предотврати, да не казваме сигурен гол, но много сериозни неприятности за Пламен Илиев.
Антонио Вутов срещу Ботев Враца имаше възможност да изпълни повече от 15 статични положения, в които центрираше, и игрови ситуации също не липсваха, в които Вутов пращаше топката към наказателното поле от фланга. Тук не е лошо подаване, което обаче е изчистено временно от защитниците на Черноморе. Благодарение на добрата намеса на Даниел Димов, сега зелено-белите имат възможност да атакуват. Грешка в средата на терена, не успя Едгар Пашеко да достигне до топката. Много силен удар и спасяване на Пламен Илиев. Ето я ситуацията, при която бившият вратар на Лудогорец Илевски трябваше да се намесва за първи път. Кристиян Илич с изключителна намеса, с изключителен удар по-точно, с левия крак. Много силно изпълнение, точно във ъгъла. Доказа обаче Пламен Илиев, че разполага с изключителен рефлекс. Много време имаше да проследи топката, но наистина перфектното спасяване от вратаря на Черноморе. Опасността обаче остава, защото Спартак Варна ще изпълнява още един ъглов удар. Сигурна топка в ръцете на Пламен Илиев. Почти поравно с минимално предимство на Черноморе по отношение на притежанието на топката. За сега обаче по-сериозното предимство идва към резултата. Спартак успя да създаде своите положения в последните няколко минути, но силното начало на Черноморе няма как да не даде отражение в резултата. Трябваше около 20 минути да изминат, за да може Спартак да покаже своите достоинства в това съперничество днес. Виктор Попов в ролята си на флангови футболист с опит да центрира, спечели корнер за Черноморе. Много силен е състава на Черноморе при статични ситуации, така че трябва да бъдат особено внимателни защитниците на Спартак. Не успя по най-добрия начин Едгар Пашеко да отиграе, но все пак и не той е бил първия вариант, убеден съм за това центриране. Няма нарушение срещу Антонио Вутов, трябва да се изправи той и да помага на своите съотборници, защото Дуду е с топката. Комбинира с Васил Панайотов, той има възможност да погледне къде са неговите съотборници. Шанс за Дани Мартин. Удар далеч от целта. Към момента трудно можем да кажем, че има какво да искаме от този двубой за изминалите вече 29 минути. Половин час игра, в които ставаме свидетели на интригуващ футбол, бих казал хубав футбол, показани от двата отбора. Видяхме гол, видяхме атмосфера, а тепърва има още един час футбол на коритото. Антонио Вутов пита се да върне към Радослав Димитров, успя да прокара топката до десния халфбек. Нещата за Спартак обаче отново не придобиха такова развитие в тази атака, която иска да вижда Кириакос Георгио. Има какво да учи и все още наставника на Спартак.
има и в какво да се доказва на феновете на Соколите, а дерби с Черно море е може би идеалният момент за това. А срещу себе си пак той има националния селекционер. Въобще това са шансове за Георгио. Въпросът е обаче той заедно с неговите футболисти да използват тези шансове. Димов праща топката към наказателното поле. Там обаче без никакви проблеми за Филип Лесняк, който даде началото на атака. Няма нарушение обаче срещу Кристиян Илич. Васил Панайотов има възможности за удар. Реши Панайотов нещо по-различно. Топка към фланга за Дуду. Отново полузащитника. Хитро копна към Виктор Попов. Леко неразбирателство в защитата на Спартак между Франьо Пърце и Филип Лесняк. Бързо обаче нещата се коригираха и топката бе изчистена. Малко спокойствие за Спартак. Величков с дълго подаване за Радослав Димитров. Нарушение на Дани Мартин. Тук се получи неприятен сблъсък глава в глава, като че ли между двамата футболисти. Да, останаха и двамата на тревата. Така че работа за медицинските екипи и на Спартак, и на Черно море. Тръгнало е днес участниците в тази среща да имат проблеми с контузии в главите. Както футболисти, така и служебни лица. Между другото, доста се говореше за организацията на тази среща. Имало е лек инцидент между фенове на Черно море и полицията по време на шествието на агитката на зелено-белите в по-ранните часове. В резултат на това има поне двама арестувани. Това разбрахме в минутите преди началото на двубоя. Иначе стана въпрос за сериозното присъствие на полиция. Близо 350 униформени служители на реда, жандармеристи, полицаи с кучета и частна охранителна фирма. Всичко това са хора, които са ангажирани с опазването на обществения ред. За сега тук всичко на стадиона е в реда на нормалното, което е най-хубаво. Това дерби трябва да е празник за Варна. И се надяваме, че нещата ще продължат така, както се развиват те за тези 30 минути. И да се наслаждаваме на един хубав футбол с приятна атмосфера. Много хубаво подаване за Ахмет Ахмедов. Той се опита да отправи удар. Блокиран обаче от Васил Панайотов. Трудно бе на централния нападател на Спартак. Между трима. Контратака веднага за Черно море. Васил Панайотов пробяга около 50 метра по диагонал, за да получи топката. Той е един от хората, които играят с сърце, душа, с всичко, което има и с всяка една жилка хъс за Черно море. И е пример, разбира се, за другите. Това се отразява и на неговите съотборници. Те също влагат всичко от началото на двубоя. Именно с това, може би, Черно море успя да си спечели и преднина в началото на този двубой. Димов трябва да бъде много сигурен тук Дани Мартин. За негов късмет е маркирано нарушение в по-ранен етап. Недоволства Радослав Димитров за това, което показа
Георги Кабаков. Ето тук за това леко побутване от страна на Ахмет Ахмедов срещу Живко Атанасов. Отново Панайотов. Тук не се получи идеята на полузащитника. Нито видяхме добро центриране. Далеч остана и от възможността да отправи добър удар. Спартак Варна е в серия от 4 поредни домакинства. По-скоро бе в серия от 4 поредни домакинства, в които не допусна гол. Развалена бе серията от Мазир Суа. В петият двубой можеше да се изравни рекорда, който до този момент соколите бяха записали през 77-ма. Това обаче така и няма да се случи в този двубой. Но отново поглеждаме към това, което правят соколите на терена, тъй като Виктор Митев върна назад с идеята за постепенна организация на атаката за домакините. Живко Атанасов, без да рискува кой знае колко много, изчисти в тъч. Антонио Вутов дебнеше зад гърба му. Така че всяка една малка грешка може да бъде наказана в един подобен двубой. Радослав Димитров. Петрашило към Мартин Величков. Подаването е за Ахмет Ахмедов. Сериозна битка ще има между него, Владко Дробаров и Живко Атанасов. Това са тримата футболисти, които най-често ще бъдат замесени в борбата за висока топка. В това число можем да прибавим и Даниел Димов. Двата отбора бяха, така да кажем, подгрети от феновете по време на последната тренировка, която направиха и соколите, и моряците. Въобще мотивацията и при едните, и при другите е на максимална степен. И това се вижда. Ставали сме свидетели на доста нелицеприятни дербита, като цяло, не само в това съперничество. Това обаче не е от тях. Мазир Суа. Подаването е за Едгар Пашеко. Той в наказателното поле много хитро се опита да чукне топката с пета към Исмаил Иса. Добра реакция на Мартин Величков, който успя да излезе и да улови. Отново Илич. Опитва се да помага на Вутов и на Ахмет Ахмедов, като дори се връща една идея по-назад. В близост до Филип Лесник, за да може двамата да разиграят топката. Сега именно Илич комбинира с Йоан Балренски. Васил Панайотов пресича подаването. Антонио Вутов на точното място, за да овладее спорната топка. Виктор Попов обаче със сигурна изява. Тук обаче като че ли Виктор Попов се контузи. Изрови един чим от тревата. Именно в този момент явно изпита болка. Палец вдигнат нагоре, което означава, че става въпрос за моментно неразположение. Ето тук може би ще видим как е подлъган от тревното покритие, което трябва да кажем е в добро състояние на фона на всичко това, което виждаме в последните няколко вече месеци по родните терени. Добре са се подготвили домакините от Спартак в това отношение. А и разбира се, този фактор спомага за хубавия матч, който гледаме вече 40 минути.
Дудо. Още едно нарушение срещу Ахмедов. Не остана много доволен Васил Панайотов от отсъждането на Георги Кабаков. Възможност за Антонио Вутов. Още един път да търси високите свои съотборници в наказателното поле. Пак Даниел Димов над всички, за да изчисти. След това Исмаил Иса праща топката още по-далеч от наказателното поле. Вутов има пространство да търси Ахмед Ахмедов. Твърде високи са футболистите на Черно море в центъра на защитата, за да позволят на подобно копване на топката да мине зад гърба им. Изключително балансиран отбора на Черно море. Има както високи футболисти, които да играят на втория етаж, да скачат с глава. От друга страна имат и бързи футболисти, които пак да покриват зоната на своите съотборници. Илиян Илиев така е окомплектовал своя състав, че да изглежда по феноменален начин, когато се защитава. А същото можем да кажем, че и важи за атаката на тима. Още един свободен удар. Тук обаче изпълнителят ще бъде различен. Радослав Димитров отива към топката и с десния крак ще я прати в наказателното поле. Сигнала на Георги Кабаков е даден. Ето го изпълнението. Нещо по-различно от Радослав Димитров. В близкия ъгъл се опита да изненада Пламен Илиев. Във външната част на мрежата обаче отиде топката. И говорейки за чужденци в варненското дерби, няма как да не споменем чужденеца, който има най-много дербита като футболист на един от двата тима. Миша Милошевич, един от нашите герои в материалите преди двубоя. Сега треньор в Академията на Спартак Варна. Един от много познатите, много именитите играчи обаче на Черно море в началото на 21 век. С 8 варненски дербита зад гърба си с екипа на моряците. Сега обаче шанс именно за гостите. Центриране, което е изчистено, опит за удар от въздуха. Не се получи по най-добрия начин. Между другото, има още един чужденец, който е вкарвал гол от Дуспа в това дерби. Това е Масена Мокия. Един доста добре познат футболист в България. Първи чужденец с гол от Дуспа, така че Мазир Суа си има и предшественик. Васил Панайотов към Виктор Попов. Опит за центриране. Получи се рикошет, не успя Исмаил Иса да отправи удар с глава. Все пак тъче за Черно море. Остава около минута и половина до края на редовните 45 минути. Дудо. Виктор Попов
Центрирана е отново между двама футболисти на Спартак. Се оказа Исмаил Иса без шансове да играе с глава. Тук обаче Антонио Вутов има много добра възможност да стигнат от защитата на Черно море. Антонио Вутов оцели в гърба Ахмед Ахмедов. Вдигна ръце централния нападател. Просто нямаше какво и той да направи. Опита се да дублира своя съотборник, да му помогне с евентуално позициониране, да бъде готов за пас или пък дори да увлече просто защитник на Черно море. Това не се случи, защото удара на Антонио Вутов, който всъщност не бе никак лош, срещна гърба на Ахмед Ахмедов. Ще има малко по-сериозно от стандартното за първо полувреме, минутка-две, тъй като имаше разглеждане с ВАР на ситуацията при Дуспата. По-скоро изчакване за потвърждение от страна на отговорниците за ВАР в днешната среща. Немалко жълти картони се показваха. Влезе веднъж медицински екип на терена. Така че основания за Георги Кабаков за малко по-сериозно продължение. Сега ще разберем какво е до 2 минути. Тук обаче отново нерви, като за финал на първата част, между Кристиян Илич и Едгар Пашеко. Не, това е Владко Друбаров. Сега явно ще има конско от Георги Кабаков, Дани Мартин и Кристиян Илич. Ще изясни двамата футболисти всичко, което се случи. Отпратени бяха останалите футболисти. Подадоха си ръка. Сега Георги Кабаков с ясни указания какво трябва и не трябва да правят играчите в игрови ситуации. Обича Георги Кабаков да говори на футболистите, да им изяснява ситуациите. Тук бързо бяха разтървани, но нормално е да има такава искрица, когато става въпрос за дерби. Ахмедов към Илич, той от своя страна с едно докосване за Антонио Вутов. Лошо подаване обаче, твърде далеч от Антонио Вутов. Стана въпрос, че Вутов е бивш съотборник с Даниел Димо, с Пламен Илиев в Левски. За 90 минути обаче всяко едно приятелство, когато става въпрос за дерби, остава на заден план. Тези футболисти добре знаят това. Всеки защитава интересите на своя отбор, емблемата на своя отбор. А към този момент срещу емблемата на Черно море седи единицата, която символизира вкараната от Мазир Суат Дуспа в началото на двубоя. 1-0 за Черно море срещу Спартак в 95-тото варненско дерби в историята на съперничеството между синьо-белите и зелено-белите. Атмосферата има, интригата има, напрежението на футболния терен го има. Така че ние се разделяме за кратко, за да видим и да чуем анализа в нашето студио и само след около четвърт час ще се завърнем на коритото във Варна, защото убеден съм, очаквани изключително интересно второ полувреме. Диема Екстра и Play Диема Екстра. Уважаеми зрители на Диема Спорт, обратно сме на коритото във Варна. Първо полувреме, което ни достави много емоции. Сега с надеждата за още такива поглеждаме към това, което ще покажат Спартак Варна и Черно море в втората част на двубоя. Част от варненското дерби за 95-ти път. Един срещу друг. 1-0 за Черно море след гола от Дуспа на Мазир Суа за нарушение на Йоан Балренски срещу Исмаил Иса. Още в началото на матча много силен старт
на Черно море в първите минути. Няколко добри положения и дойде дуспата, която Мазир Суа превърна в гол. Последваха няколко добри ситуации и за двата отбора. Едно добро спасяване на Пламен Илиев след далечен удар на Кристиян Илич. Няколко жълти картона и без промени за началото на втората част. Така че ето кои са 22-мата. Мартин Величков е на вратата за Спартак. Франьо Пърце, Ангел Грънчов, Матео Петрашило, Радослав Димитров, Йоан Бауренски с жълт картон от първите 45 минути. Филип Лесняк, Виктор Митев, Антонио Вутов, Кристиян Илич и Ахмет Ахмедов. За Черно море 11-торката на Илян Илиев само след малко, тъй като подаването е за Едгар Пашеко от центриране. Получи се и рикошет. Дуду ще догони топката. Пламен Илиев е на вратата. Виктор Попов с жълт картон. Живко Атанасов, Владко Дробаров, Дани Мартин, Васил Панайотов, Даниел Димов и Дуду също с официални предупреждения. Мазир Суа, Исмаил Иса и Едгар Пашеко са 11-те в зелено-бяло. Спокойно можем да кажем 45 минути, които ни накараха да бъдем щастливи, че сме част от това варненско дерби. Имаше го заряда, той продължава да бъде част от този матч и ще продължи за следващите 45 минути, а и след това, тъй като феновете няма да си отидат кротки към своите домове. Сега удар на Даниел Димов в тялото на Франьо Пърце. Още едно центриране. Васил Панайотов с опит да играе с глава. Корнер. Все пак и Дуду с надъхващи знаци към своите фенове ще опита да центрира. Остави топката Дуду на Мазир Суа, така че от него ще видим това центриране, което е по-високо удар на Васил Панайотов в близкия ъгъл. Сигурна намеса на Мартин Величков, но Васил Панайотов бе оставен сам в наказателното поле. Грешка в позиционирането на защитниците на Спартак. Все пак не бе чак толкова силен удара на полузащитника на Черно море и това позволи на Мартин Величков да спаси Виктор Попов с добри действия в защита. Лесняк. Панайотов има възможност да подаде към Дуду. Направи го в точния момент. Много добре остави Дуду сам, след като и Лесняк се приближи към Панайотов. Мазир Суа отказа се да отправи удар от въздуха. А след това закъсня с достигането си. Топката извърши нарушение срещу Йоан Бауренски. Има я закачката между феновете по време на целият двубой. Преди срещата също стана въпрос, че и гостите организираха шествие с своите фенове. Въобще атмосферата в града е изключително наелектризираща. Ние обаче поглеждаме към терена, защото Спартак Варна опитва атака. Ахмет Ахмедов се опита с глава да продължи към Антонио Вутов. Не особено успешно бе неговото подаване. Дани Мартин.
Пак се справи отбраната на моряците. Към този момент не се допускат грешки, които да дадат шансове на Спартак. Първо обаче има почти цяло полувреме. Радослав Димитров с още един пробив от своя страна от дясно. Тук е извършено нарушение според Георги Кабаков. Недоволства Радослав Димитров, защото претендира, че е играл с топката, стигнал е първи до нея. Трябва да внимава със своите реакции. Георги Кабаков е достатъчно строг съдия, но отново гледаме тази ситуация. Даниел Димов играе първи с топката, чукна я и по този начин я направи неудобна за Радослав Димитров. След това дойде и нарушението, така че правилно действие от Георги Кабаков, докато агитката на Спартак Варна пали поредната си факлеяда. Дуду обаче атакува и може да развали този празник в домакинския сектор. И продължават закачките с транспаранти. Разбира се, връзката е ситуацията с билетите, които трябваше да бъдат отпуснати на феновете на Черно море. Техните цени, което най-вече стана повод за дори жалба към Българския футболен съюз. В крайна сметка всички на стадиона влизат срещу пропуски на цена от 30 лева. Имаше предложение тези хора от феновете на Спартак, които са имали пропуски за мача с Левски, да влизат срещу по-евтини билети. Това обаче нямаше как да се случи. В крайна сметка в ответния двубой цената ще бъде същата и за гостуващите фенове. Тогава те ще бъдат тези на Спартак 30 лева. Определено добрият тон леко бе оставен на заден план в тази ситуация. Даниел Димов към Мазир Сола. Дани Мартин. Още едно центриране. Много технично отиграване! Тук Исмаил Иса можеше да вкара един от головете на сезона. С пета чукна топката към вратата. Много качество имаше в това изпълнение. Изключителен удар на Исмаил Иса. Точно преди играта да бъде спряна заради димната завеса, която се получи от запалените факли от агитката на Спартак. Нямаше по-добро решение тук за Исмаил Иса от този опит с пета да застраши вратата на Мартин Величков. Направи го, но просто топката не пожела да влезе във вратата. Много са изобретателни понякога феновете със своите транспаранти. Изисква се много качество и творческо мислене, за да изобретиш подобно нещо. Разбира се, когато всичко е в рамките на добрия тон и на закачките между феновете, това е позволено. За сега ставаме свидетели именно на това. Огрижен е Кирякос Георгио. Играта е подновена. Началото на второто по време показва, че Черно море ще търси отбелязването на втори гол. Разбира се, Спартак няма да се прибере, няма да се откаже, защото разликата не е чак толкова голяма. Дори и като представяне на двата отбора. Да, Черно море има лекото предимство. Тук трябва да внимава Виктор Митев. В един кратък момент загуби ориентация къде е топката и това можеше да донесе проблеми. Тук Антонио Вутов се сблъска с Ахмед Ахмедов. Изключително куриозен момент. Сега Вутов и Ахмедов се карат. Леко по-остър с думите си бе Антонио Вутов. Разбира се, тук не става въпрос за нещо умишлено, единия да попречи на другия, а просто пределна амбиция да се играе за Спартак, да се потърси максимално ефективното отиграване. И това обаче го има в футбола. Само ще ви напомня, че един удар на
към вратата на Черно море, бе блокиран от тялото на Ахмет Ахмедов, когато пък Антонио Вутов оцели своя съотборник, така че двамата в още една ситуация, при която по-скоро си попречиха. От началото на сезона обаче виждаме, че партньорството между Вутов и Ахмедов върви доста добре, така че едва ли една или две такива ситуации ще развалят комуникацията помежду им. Още една ситуация за Черно море, вече в наказателното поле. Пак опит за удар на Исмаил Иса, който обаче е блокиран. Претенции за игра с ръка на централния нападател. И сега играта е спряна от Георги Кабаков. Футболист на Спартак имаше претенции, така че явно при серията от рикошети топката срещна ръката на Иса. Двадесет и 5 равенства между двата отбора, когато става въпрос за мачове от елита. Това е най-честия изход. Стана въпрос и в студиото ни за това какво да очакват феновете на двата отбора. За сега по-скоро нещата отиват към 24-та победа за Черно море в съперничеството между двата отбора на ниво елитен футбол. Но и най-честия резултат 2-1 също е в рамките на възможния към този момент. А Черно море ще има още един шанс да застраши Мартин Величков. Исмаил Иса и Дуду в близо до топката за изпълнение на този пряк свободен удар. Петима футболисти на моряците в и около наказателното поле. Изпълнение на Мазир Сула. Добра намеса на Матео Петрашило. Пламен Илиев с дълго подаване именно към Исмаил Иса. Той много хитро продължи с глава към Едгар Пашеко, така че Черно море отново атакува. Изключително центрирана и топка във вратата на Спартак. Дудо кара отново сектора за гости да изпухне, защото Черно море прави резултата 2-0 в 58-та минута. Само за броени секунди топката от Пламен Илиев стигна до Едгар Пашеко, а центрирането му просто заслужава едно вау. С външен фаут той така достави топката до Дуду, че фланговия футболист на Черно море да се опита да скъса мрежата на Спартак Варна. Още един плакат насочен към цените на билетите, но тук феновете на Черно море вече едва ли мислят за цената на билета и удоволствието, което носи този билет на цена от 30 лева, защото отново гледаме центрирането на Едгар Пашеко. Няма засада, а Дуду е на правилното място, за да остави без отговор Виктор Митев. Именно зад гърба му се промъкна бразилеца и с още един гол на чужденец Черно море вече води на Спартак с 2-0. От тук нататък ситуацията за Спартак става доста по-сложна. Точно в момент, в който може би спартакли си помислиха, че са
поизравнили ситуацията на терена от към предимство. Черно море стигна до този важен гол, който прави моряците много по-сериозен фаворит за спечелването на този матч. Да, има 30 минути до края. Черно море води с 2-0, а Черно море не е отбор, който лесно допуска голове във вратата. Тук ще има жълт картон за Антонио Вутов за удар в лицето на Дани Мартин, ако правилно видях. Да, нервите са нещо, което ще виждаме от тук до края. Антонио Вутов е човек, който не е от тези, които си мълчат и които просто се примиряват. А този кадър с трупаните футболисти около лежащия на тревата Дани Мартин просто показва заряда на съперничеството между Спартак и Черно море. Жълт картон за Дани Мартин, също замесен в това единоборство, така че още едно официално предупреждение. Вече списъкът става доста сериозен и стандартният въпрос в едно такова дерби, дали ще има червен картон до края на срещата, също е актуален. А Илиян Илиев пък с доста разпален разговор с фенове на Спартак. Каква е причината, няма как да знаем. Уважаван във футболните среди Илиян Илиев по принцип. Национален селекционер, дал достатъчно на футбола в България. И с националната фанелка, и като футболист на Левски, Черно море, треньор на Берое, там също изведе старозагорци до сериозни успехи. Така че трудно някой може да не харесва Илиян Илиев, да го кажем така. Момента за промени в лагера на Спартак. Реакция от Кириакос Георгио. Радослав Димитров е единия, който напуска. Ще видим Ивей Ромеж в игра. Другия футболист, който повече няма да играе в тази среща, е Йоан Бауренски, един от играчите с жълт картон. Александър Цветков влиза на негово място. Антонио Вутов с центриране в наказателното поле. Там Пламен Илиев излиза и сигурно стига първи до топката. Подаването му обаче за Дуду не мина. Виктор Митев. Топка в тялото на Васил Панайотов. Александър Цветков с първа изява. Подаване за Грънчов, който доста технично праща топката на фланга. Там имаше възможност за удар. Грънчов пада в наказателното поле. Тук високо вдигнати ръце от футболисти и от двата отбора, а пък Ангел Грънчов е на тревата. Още веднъж техничното подаване на защитника. Центрирането дойде от фланга. Тук и ВАР ще преразгледа ситуацията. Арбитрите отново са на линия. Стигна първи играча на Спартак до топката, но този контакт, който се получи, не би трябвало да бъде дуспа. До този момент сигурно ръководене на срещата от Георги Кабаков. Сигурно и строго. Като главният съдия държи нещата под контрол.
Дудо, притиснат от Александър Цветков. През седмицата Георги Кабаков бе замесен в матч от Шампионската лига. Янг Бойс срещу Астън Вила. Там Кабаков прикова вниманието върху себе си с авантаж за една ситуация, при която можеше да се отсъди Дуспа. Той обаче показа, че играта може да продължи. Стигна се до гол. Така че като цяло добра оценка за Георги Кабаков и неговия щаб. Сега обаче възможност за Черно море. Удар към вратата и спасяване на Мартин Величков. Още една ситуация, при която просто Исмаил Иса не може да се разпише. Хубав рейд на централния нападател. Видя пространството за удар, възможността, грабна я. Но вратаря на Спартак с добра намеса. Нещо подобно видяхме на същата врата първото полувреме и удар, който пък бе спасен от Пламен Илиев. Шести корнер в матча. Много сериозно предимство за Черно море. При корнерите много сериозни викове. Оставка от феновете на Спартак. Не е любимец Кирякос Георгио на феновете на Спартак Варна. Имат си история двете страни. Докато гледаме как Черно море пропуска още една добра ситуация. Много сериозна възможност за Живко Атанасов да вкара в трети гол за моряците. Живко Атанасов знае какво е да вкараш срещу Спартак. Даниел Димов също, Васил Панайотов също. Все лидери в зелено-бяло, които могат да бъдат още по-полезни на своя отбор към този момент. Нарушение в полза на гостите. Все още Илиян Илиев не е погледнал към резервната си скамейка. Там може да се потърси освежаване в някакъв момент. За сега обаче Черно море стои доста стабилно и дори атакува в търсенето на трети гол. Още едно подаване за Исмаил Иса. Топката е продължена. Пропуск на Мазир Суа. За пореден път Мартин Величков е човека, който е героя за Спартак, тъй като ако не беше той и неговите прояви, резултата можеше да бъде още по-неприятен за синьо-бялата част на Варна. Виктор Попов, преследван от Кристиян Илич. Ето го нарушението. Виктор Попов веднага иска обяснение за тази проява от Кристиян Илич. Той пък си получава жълтия картон. Видя Илич, че просто не може да настигне своя съперник. И ето тук го подкоси. Класически жълт картон. И заслужен. Девети жълт картон е това от началото на двубоя, докато гледаме пропуска на Мазир Суа, който пак е с топка в крака. Отказа се да търси центриране технично към Исмаил Иса. Той се опита да премине покрай съперник. Още едно спасяване на Мартин Величков. И отново Мазир Суа бе човека, който отправи удара. Към момента просто Черно море е по-класният отбор от своя съперник. Васил Панайотов с удар над вратата. Но натиска на Черно море става все по-силен. Ето тук Мазир Суа просто копна топката. Исмаил Иса тук се блъсна в тялото на Франьо Пърце. Няма как да се търси Дуспа в тази ситуация, но може би и леко подвластни на това, което се случва около Пърце и Исмаил Иса. Бе забравен Мазир Суа. Той обаче отново остана далеч от второто си попадение в днешния двубой.
70 минути от началото на матча. 1-0, 2-0 за Черно море, разбира се. С по един гол в началото на първото и началото на второто полувреме. Двама чужденци са голмайсторите Мазир Суа и Дуду. Виктор Митев. Илич, топката отново стигна до капитана на Соколите. Срещу него другия играч номер 11, Дуду. За сега Митев задържа игра за нарушение в тази ситуация. Не го получи. Така че няма какво да се сърди. Не бе чак толкова сериозно влизането на Дуду срещу неговия съперник. Не се е променило притежанието на топката и към 70-та минута. Все още почти поравно, но ние гледаме попаденията, отбелязани в вратата. А пък ако сведем нещата само до последните 10 минути, то Черно море просто е много по-опасния, много по-активния и отбора, който играе по-успешен футбол, да го кажем така. Малко работа за Пламен Илиев от началото на втората полувреме. А Илиян Илиев прави всичко възможно неговия отбор да е по-близо да вкара трети гол, отколкото до това да допусне попадение в своята врата. Тук трябва да внимава Дани Мартин, защото Ивейро Меш със свежи сили можеше да му отнеме топката. Това не се случи и отново Черно море ще я притежава. Между другото, интересен начин, по който да стигнеш до първото си попадение с екипа на Черно море. Именно Дуду направи това в двубой като този. Сега шанс обаче Антонио Вутов пада на тревата. Тук авантаж, удар на Ивейро Меш. Още едно спасяване на Пламен Илиев. Двойно спасяване на вратаря на Спартак. Сега тук Георги Кабаков ще погледне каква е ситуацията с Антонио Вутов. Но Пламен Илиев с прекрасни спасявания, след като Ивейро Меш се оказа почти фронтално срещу него. Още веднъж атаката, при която Спартак можеше да се върне в двубоя. Нямаше какво да направи и Даниел Димов, освен просто да направи шпагат срещу Антонио Вутов в опит да избие топката. Добро подаване на Ахмет Ахмедов. След това много рисковано влизане от Даниел Димов. И докато първия удар бе в обсега на Пламен Илиев, то втория наистина накара вратаря на Черно море да направи всичко възможно, което е способен. А ето тук виждаме как Даниел Димов с върха на бутонката си просто чукна топката и я изби от краката на Антонио Вутов, което означава, че този шпагат на капитана на Черно море е бил чист. Имаше претенции от страна на хората в сектора на стадион Спартак за дуспата, която бе отсъдена в началото на матча в полза на Черно море. Тук може би и те ще се убедят, че не би трябвало да има каквито и да било такива. Но все пак ситуацията се преглежда. Всичко е наред. Корнера ще бъде изпълнен и Георги Кабаков даде своя сигнал, за да бъде направено това от Виктор Митев. Ето го и центрирането. Пламен Илиев отново успя да боксира. Александър Цветков с удар от въздуха. Пак имаше възможност да се получи разбъркване. Топката някак бе изчистена. Ивейро Меш е по-бърз от Васил Панайотов. Това обаче не бе фактор в тази ситуация. Живко Атанасов изчисти с глава. Кристиян Илич.
Срещу него Едгар Пашеко. Дуду. Александър Цветков с много опит, много футболен интелект успя да измъкне максимума от тази ситуация. Доста силна бомбичка, гръмна точно зад Пламен Илиев. Няма да спрат феновете на Спартак да подкрепят своя любим отбор. Това е сигурно, дори при този резултат. Спартак обаче пропусна своите шансове. Имаше такива и през първото, и през второто полувреме. Но вече 75 минути соколите не могат да преодолеят Пламен Илиев и защитата пред него. Даниел Димов. Назир Сула. Центриране в наказателното поле. Добра игра на Виктор Митев. Не, Ангел Грънчов всъщност бе това. И Веро Меш играе с топката. Няма нарушение срещу Назир Сула. Може би играта ще бъде спряна за момент, за да се провери какво е състоянието на футболиста на Черно море. Докато Илиян Илиев е приготвил 2 смени. Доколкото разбирам, даже са 3. Ренан Риеш е първият човек, който ще се появи в игра. Той ще замени Даниел Димов. Това обаче при следващото спиране, а феновете на Черно море запалиха и своите факли в вече 77-та минута. Клаудио Кешеро също ще стане част от варненското дерби. Човек с много попадения, с друга зелена фанелка, тази на Лудогорец. Ще видим и Асен Дончев, който пък ще се появи на мястото на Едгар Пашеко. Капитанската лента отива на ръката на Васил Панайотов. Даниел Димов хвърли много усилия, бе изключително полезен в защита на своя отбор. А въобще можем да поставим много високи оценки на всички футболисти в зелено-бяло в днешната среща, защото те се бориха и си заслужиха тази преднина от 2 чисти гола към момента. Още опит влиза от резервната скамейка в лицето на Клаудио Кешеро. Много попадения, много напечени мачове изиграл той на най-високо ниво, така че и той може да помогне на своя отбор, макар че към момента просто на Черно море голове не са нужни. Назир Сула не успя да продължи топката към Асен Дончев. Нарушение на Дани Мартин. Дълго подаване за Ахмед Ахмедов. Това е може би срещата, в която Ахмед Ахмедов има най-малко възможности за гол. Това говори колко стабилна отбраната на Черно море до този момент. Разбира се, има още време, но Черно море се справя с един от голмайсторите на ФБ Лига до този момент много успешно. Ивейро Мееш. Грънчов. Петрешило. Още едно подаване за Назир Сула. Изключителен матч от десетката на Черно море. Продължава той с рейда си и сега намери Кешеро. Получи се двойното подаване между двамата. Още веднъж Кешеро пада в наказателното поле. Ясен знак от Георги Кабаков. Играта да продължи.
централния нападател пък иска игра с ръка. Тук обаче поглеждаме към другата врата, защото Антонио Вуто владее. Вече се обърна с лице към вратата и намира Кристиян Илич. Тук може би останало леко подлъган от тревното покритие. Топката отскочи. Струва ми се точно преди Кристиян Илич да я спре. Бърце. Виктор Попов успя да извлече максимум от тази ситуация, в която бе останал срещу двама футболисти на Спартак. Тъч за моряците в 80-та минута. Докато гледаме ситуацията, при която много технично успя да преодолее своя съперник Клаудио Кешеро. Протегна крак тук Франио Бърце. По-скоро за сега Дуспа няма да бъде отсъдена, точно така. Играта ще продължи. Попреигра тук ветерана с своето нападане. Може би остана с впечатление, че няма да може да достигне до топката. Потърси контакта с своя съперник. Ето тук обаче ситуацията е по-различна. Ахмет Ахмедов е фаулиран, а пък Владко Друбаров получава жълт картон за това, че спря обещаваща атака за Спартак Варна. Още веднъж, ако бе елиминиран Владко Друбаров, можеше да се получи доста сериозен шанс за домакините. Все пак има такъв. Да, при статично положение, но Антонио Вутов отново е зад топката. Много футболисти в синьо-бяло има в наказателното поле. Нито един обаче от тях не успя да играе първоначално с топката. Иверо Меш с центриране твърде неточно от гледна точка на играчите на Спартак Варна, а твърде близо до Пламен Илиев, който с дълго подаване се опита да търси Дуду. Той е доста бърз футболист, но не чак толкова, за да достигне до това подаване. Все пак цел номер 1, топката да бъде далеч от наказателното поле на Черно море, изпълнена. Живко Атанасов срещу Ахмет Ахмедов. Нито един от двамата не игра с топката. Сега вече Ахмедов. Ивейро Меш. Илич. Не прецени това подаване за Виктор Митев. Не се разбраха двамата футболисти на Спартак. И още един момент, в който просто соколите остават твърде далеч от отбелязване на попадение. Дани Мартин. Пита се Антсен Дончев да остави топката да мине зад гръба му и след това с идеята да я догони. Доста силна обаче бе тя за нещо подобно. Доста дълго ще топли една победа сърцата на феновете в града. Към момента Черно море е много по-близо до подобен успех. Да, очакваме домакинския натиск на Спартак, финалните минути, които могат да донесат забележим обрат. За сега обаче все още нулата е на сметката на соколите. По още една смяна в двата отбора. Мартин Милушев, който е един от младите футболисти на Черно море, ще запише участие в срещата, заменяйки втория голмайстор Дуду. Филип Лесняк пък напуска, докато гледаме попадението
на Дуду преди малко. Франк Риволие влиза в игра. Сериозно разбъркване. Пламен Илиев отново с добра реакция, стигайки първи до топката. Ето го Милушев с интересен пробив. Показа самочувствие за такъв момент. Разбира се, и той ще запомни участието си в това дерби. Дали Кириакос Георгио не реагира късно с включването на Франк Риволие, който да застане до Ахмет Ахмедов в центъра на атаката. Сега вече спартакли разполагат и с двамата, а зад гърба им Кристиян Илич и Антонио Вутов. Изключително признателни са феновете на Черно море на Илиян Илиев. Чухме и всеки път чуваме тези бурни скандирания на неговото име. Такива ще има и за неговия асистент Петю Костадинов. Ахмет Ахмедов отново притеснява Живко Атанасов. Той обаче добре знае какво да прави в подобни моменти. Все пак Виктор Митев с центриране. Владко Друбаров изчисти. Топката обаче е в Ивейро Мееш. Още едно центриране. Твърде високо обаче. Мартин Милушев трябва да внимава. Ето го Риволие. Стигна до топката и успя да се спечели може би тъч. Не, решението на Георги Кабаков е страничното хвърляне да е в полза на гостите. Франьо Пърце не успя да подаде точно към свой съотборник и напрежението няма как вече да не идва в повече на играчите на Спартак. Притиснати са те от времето. Александър Цветков също имаше огромно желание да намери по-точно Риволие. Това обаче не се получи. Васил Панайотов сега. Отлично подаване към Асен Дончев, който има възможност да донесе и трети гол в актива на Черно море. Греда обаче. Мазир Сула. Центриране от фланга, където Кешеро бе търсен в наказателното поле. Той обаче изпреварен от Грънчов. Преди няколко седмици точно тази греда прати топката в тялото на един друг футболист, доскоро играл за Черно море. След това тя влезе във вратата. Става въпрос за победата на Спартак срещу ЦСК. Тук обаче гредата отново е помощник на Спартак. Този път в режим отбрана. Резултатът обаче не е чак толкова благоприятен за спартакли, както бе тогава. Иван Дилгеров тогава си отбеляза автогол, макар че няма как да бъде виден вратаря на ЦСК в тогавашния двубой. Черно море определено заслужава тази победа, след като успя да реализира две от своите попадения. Стигна до греда още поне 4 ситуации, при които моряците можеха да отбележат във вратата на Мартин Величков, а Начо Паис ще запише също минути, макар и в финалната част на този двубой. При следващото спиране той ще влезе в игра. Преди това Мартин Милушев с шанс за удар. Блокиране на този опит от Кристиян Илич. Живко Атанасов. Виктор Попов. Тъч за Спартак. Дончев. Васил Панайотов. И той поглежда към вратата. Твърде далеч за удар от страна на капитана вече на Черно море. Тук обаче е рикошет, който прати топката много близо до гредата.
на Мартин Величков и пак Мазир Суа замесен в тази ситуация. Изключително гъста, димна завеса, черна такава, се издига от сектора за гости, който пък ще наложи най-вероятно спирането на двубоя за кратък период от време. Мазир Суа няма да отбележи втори гол в тази среща на своя сметка, тъй като е заменен от Начо Паис. Дали обаче този корнер ще бъде изпълнен? Явно да. Все още димната завеса не е покрила терена. Много силно извика Мартин Величков. Стигна първи до топката. Кристиян Илич. Антонио Вуто в здраво единоборство стигна до топката, но извърши нарушение. 4 минути минимално добавено време на тази среща. 4 минути делят Черно море от бурната радост при очертаващата се победа срещу големия съперник. За Черно море предстои двубой с ЦСКА следващата седмица, така че изобщо не трябва да се стига до отпускане, а пък кой ще води Спартак Варна? Също интересен въпрос, защото феновете продължават с виковете оставка срещу своя наставник Кириакос Георгио. Соколите ще пътуват до София за среща с Септември. След това ще посрещнат друг столичен тим, тук на коритото, Локомотив София ще гостува. Но тепърва може би предстоят интересни събития за отбора от синята част на Варна. Васил Панайотов. Милушев. Отново Панайотов в финалните моменти от тази среща. Не стигна топката до Кешеро. Винаги и за вратарите е много важно, когато не допускат гол в едно подобно дерби. А Пламен Илиев направи всичко възможно мрежата му да остане суха за тези вече повече от 90 минути, за което също трябва да бъде поздравен. Васил Панайотов, Дани Мартин. Още едно подаване в наказателното поле към Клаудио Кешеро. Справи се Ангел Грънчов. Половината от минималното добавено време изтече. Нарушение в центъра на терена. Целият отбор на Спартак отива към наказателното поле на Черно море. Мартин Величков поднови играта и сега Антонио Вутов центрира. Владко Дробаров с поредната си силна намеса. Трудно може да кажем, че някой от отбора на Черно море не се е справил днес със своята задача на терена. Просто зелено-белите бяха истински отбор, както трябва да се влиза в едно такова дерби. Да, Дани Мартин трябва да поднови по-бързо играта, защото имаше от картон. Едва ли Георги Кабаков ще мисли много преди да му покаже такъв за бавното подновяване на действията на терена, така че и той трябва да внимава. Все пак Ивейро Меш с една от последните възможности за Спартак. Виктор Митев удар от много далечна дистанция. Блокиране той. Митев е един от тези футболисти, които до последно ще се опитат да направят нещо значимо в този матч. Още едно центриране. Живко Атанасов показа колко е уверен, след като спря на гърди топката в наказателното поле. Просто знаеше, че няма какво да се обърка в тази ситуация. Чист шпагат на Франьо Пърце. Вутов. Илич. Тъче в полза на Спартак.
Добавеното време обаче изтече. Ето го и последния съдийски сигнал. Черно море победи Спартак Варна в 95-то издание на варненското дерби във всички турнири. Победа за моряците, която със сигурност ще накара зелено-бялата част на Варна тази вечер, а и следващите няколко дни да се говори с много оптимизъм за този матч. Мазир Суал откри резултата от Дуспа в началото на матча. В началото пък на второто по време Дуду вкара втория гол в тази среща след асистенция на Едгар Пашеков и така Черно море, можем да кажем напълно заслужено, спечели трите точки. Трите точки обаче може би отстъпват по важност на емоцията, която получиха феновете на моряците. Зелено-белите моряци в този двубой. Хубавото е, че всичко приключва с приятелски поздрав между футболистите на двата отбора. Да, войната в това съперничество трябва да бъде 90 минути. След това всичко остава на заден план. Това е хубав пример от играчите и на двата отбора. А ние пък се разделяме за кратко от коритото. Само след малко Киро Памуклийски ще ви осигури изключително интересни мнения от главните действащи лица. Така че останете с нас и коментарното ни студио.